Имахме късмета днеска да сме за това TEDx събитие абсолютно всички. Видяхте, имаше невероятни теми, много хубави презентации, най-вече опитни, на изключително опитни лектори. В сравнение с тях, за съжаление, ние не сме толкова опитни, както може да се проличи. Но въпреки това, всъщност, точно заради това, гледахме изключително добре да се подготвим. Успяхме... последните два месеца, когато беше изключително топло във Варна, да усърдно, всеки ден, горе-долу да се подготвим за това събитие. И както виждате, всъщност някои повече са работили, други повече тем са събирали на плажа, но това са други въпроси вече. Шегата на страна, преди да започнем, ще ви помолим за вашето съдействие, да станете. Знам, че вече го направихте веднъж. Ще се радвам отново да ни помогнете. А за тези, които не могат, може с двете ръце да дигнете, тъй като да, това ще помогне. Благодарим ви. Чудесно. Благодарим ви. Аз имам въпрос към вас. Колко от тези, които станат в момента, имате доброволчески опит? Моля тези, които никога не са били доброволци, нека седнат. Уау! Това е доста добре. Малко хора сядат. А колко от тези, които имате доброволчески опит, под една или друга форма, всъщност сте работили с деца от институции? Моля тези, които нямат опит в работа с деца от институции, да седнат. Чудесно. Много съм щастлива да видя, че все пак има хора, които имат опит в работата с деца от институции. Ние сме тук, за да ви говорим точно за работата с деца от институции. Изключително ми е приятно да бъда тук. Аз съм Мария. Аз съм Радослав. Може да седнете, разбира се, вече. Благодаря ви за съдействието. И ние сме част от специалната чайна във Варна, която предоставя менторска програма и първа работа на деца, лишени от родителска грижа. Днес сме тук, за да ви разкажем малко по-подробно относно нашата дейност. Време и грижа. Това са ключови думи за семейната среда. Някои ги получават, други не. За съжаление. Такива са децата, живеещи в институции също. Важно ни е на нас, като доброволци, да работим с тези деца редовно, на терен, да даваме от времето си, от енергията си, да работим с тези деца за изграждането на умения. Защото считаме, че всъщност това са най-скъпите подаръци, които ние можем да им дадем като доброволци и като личности. Това е изключително вярно. И както може би някой от вас може би си мисля това нещо. Едно е, по принцип, да дадете един път или два пъти на година, покрай празниците, някакви играчки или материални неща на деца от институции и да си кажете егото по един начин, че сте помогнали. Друго, смеем да кажем и нещо съвсем по-различно и трудно е редовно, постоянно да помагате на децата чрез времето си, енергията си, ресурсите, уменията си дори. Как наричаме това нещо ние ли? Устойчиво доброволчество. И ние силно вярваме в него, защото точно тази вяра всъщност ни доведе до една среща, в резултат вече на която втора година аз, Мария и наши приятели доброволци работим към менторската програма, помагаме на децата да се развиват и ги учим на определени житейски уроци. За да добиете малко по-ясна представа върху цялата тази система, ще ви помоля да се представите следните дори. Бихме приканени да затворите очите. Мисля, че ще ви бъде малко по-лесно. Да затворите очите, да се представите следната ситуация. Имаме Иван, имаме и Георги. Иван е на 10 години от София, живее с майка си и баща си. Всяка сутрин майка му прави закуска, а баща му го изпраща до училище. В
След училище, разбира се, майка му или баща му го прибират и му помагат с домашните, ако има нужда от това. Всяка седмица му дават горе-долу около 20 лева джобни и всяка вечеря вечерта майка му или баща му му чете приказка и го прекръща за река нощ. От друга страна имаме и Георги. Георги е дете от институция. Той също е на 10 години. Сутрин Георги закусва с това, което има. На него никой не му прави закуска сутрин. Георги никой не го изпраща и до училище. Той сам стига до там. Георги получава по 1 лев на ден джобни. И също така вечер никой не го прегръща за лека нощ и не му чете приказка. Тези от вас, които са затворили очите, може да ги отворите сега. Какво всъщност ни показва това? В единия случай има някой, който да ти помага в живота. Някой, който да ти добавя плюсове. Имаш плюс, когато някой ти направи закуска сутрин. Имаш плюс, когато някой ти помага с домашните вкъщи. Имаш плюс, когато ти дадат 20 лева джобни и на 10 години се научиш как да управляваш 20 лева, което си е ценно умение. Другият случай, този някой просто го няма. И няма кой да ти добавя тези плюсове. Точно ние, доброволците, сме хората, които се опитваме в работата си да даваме тези плюсове на децата. Всъщност ще ви покажем две реални вече истории от нашия опит. Преди време, по случай дни на книгата на 23 април, ако не ме лъжи помета, ако разбира се бърхам някой да ме поправи, решихме с доброволците да вземем децата до една библиотека във Варна, да ги заведем, да им покажем различни автори, жанрове, произведения, епохи, с идеята да зародим интерес към литературата в някои от тях. Успяхме и, то бих казал, доста успешно, благодарение също така и на хората от библиотеката, които бяха достатъчно любезни да дадат по една безплатна книга на всяко дете. Като доброволци, разбира се, като възрастни хора, най-малкото, сме чели част от тях и решихме с децата да се разберем следващата седмица, те да прочетат книжки и да ги дискутираме. Така и направихме. Следващата седмица вече бяхме на терен в дома, от който са. Отидохме с идеята да ги дискутираме. Останахме приятно изненадан, че са прочели част от тях. Защо може би? Ами, защото те бяха прочели половината от всяка книжка. С идеята, не защото не можеха, те сръчаха, но въпреки всичко, те искаха някой на когото да четат. Искаха някой да оцени това тяхно усилие и най-вече да ги слуша. Търсеха всъщност някой на когото да дадат плюс, някой на когото да четат. Ние от една страна направихме това нещо, а от друга ние ме дарахме плюс, защото всъщност оценихме това тяхно усилие. Обикновено, знаете, възрастните четат на деца, особено 10 годишни. Тук не беше така. Тук беше тотално обратното. Децата четоха на възрастните и всъщност специално в дома ролите се бяха сменили. Нека споделим с вас още една история от нашата доброволческа работа. Заедно с децата провеждаме лего ателиета. Вероятно всички знаете какво е лего конструктори. Заедно с всяко дете работи и доброволец. В началото оставяхме децата сами да решат какво искат да строят. След това имахме зададена тема, по която да работим. Правеше ни впечатление, че в началото тези деца много искаха да строят две неща. Домове за деца и затвори. Аз лично не разбирах защо точно това. Защо едно дете на 10 години ще строи точно това. При което се замислих. Дали тези деца си мислят, че обичайно децата живеят в дома и дали това е
и преминаването в другата институция като затвора. При което споделих моите впечатления с екипа на социалната чайна. Те ми разказаха за отворените лего ателиета, които се провеждат в социалната чайна. На тези лего ателиета идват деца, но заедно с семействата си. И всъщност това, което те създават там, е изключително различно. Вероятно може да предположите какво на 10 години едно дете с много въображение може да създаде. От подводници до слънчеви системи. Неща, които са много по-обичайни. Но не беше така за децата от институциите. Това всъщност ни показва, че средата, в която живееш, средата, в която израстваш, влияе на начина ти на мислене. И всъщност нормата ти за естествено развитие в живота се измества. На 10 години знаеш, че имаш опция в живота да попаднеш в институция като затвор. За съжаление, колкото и страшно да звучи за някой от вас, това е реалността, това е действителността. Няма смисъл да се лъжим каквото и относно това. Заради това, може би някой от вас задават въпроса: добре, има ли ефект това, което правите? Има ли изобщо ефект от това устойчивото доброволчество? За нас, за децата. Просто отговор е да, има. А за нас специално, ние сме удовлетворени от факта, че виждаме промяната в социалната общност, в която работим. Специално за децата, това въздействие, този ефект, виждаме абсолютно всяка седмица, когато сме при тях. Даже един от последните пъти, които бяхме с тях, играхме на дартплей. За тези от вас, които не знаят какво е дартплей, това е една игра, при която се задават въпроси. При което имаше въпрос към едно от децата. На кого искаш да приличаш? За наша изненада имаше всеобщ отговор от децата. Че децата искат да приличат на нас, на доброволците. Това на нас ни показа, че ние като единственият различен ролеви модел в тяхната социална среда, се приемаме повече от добре от децата всъщност. Което няма как да не ни радва. Но не винаги е било така, не винаги сме били доброволци. Преди бях аз и там, до Мими, бях средностатистически човек, който е нямал абсолютно никакъв доброволчески опит. Камо ли с деца от институции, единственият ми досег с тях беше всъщност, както може би повечето от вас, по време на празници, заради тези кампании, които ги дават по националните масови медии, специално за благотворителност. Но откакто съм част от тази социално ангажирана общност, откакто започнах доброволческата си дейност, разбрах, че е по-важно да инвестираш времето си, уменията си и ресурсите си, отколкото материално блага. Защото всъщност устойчивото доброволчество има много по-голям измерим ефект и въздействие върху развитието на децата, отколкото така наречено спорадично благотворителство. Абсолютно съм съгласна с Радо. Аз от друга страна имам доброволчески опит още от гимназията. Тогава основно в ромската общност, в която съм израснала. Моите мотиви за промяна на общността ме доведоха до социалната чайна във Варна и идеите, че съществуват и други общности, които имат нужда от подкрепа. Всъщност, виждам как всяко едно усилие на всеки един наш доброволец се превръща в плюс на общността. Независимо в коя общност давате, дали ще бъде ромската общност, дали ще бъде глухата общност, както по-рано споменаваш, или която и да е друга общност. Всеки плюс, който даваме на нашите общности, се превръща в плюс на обществото. Или, както гласи народната мъдрост, сговорна дружина планина повдига. Наясно се, съвсем сме наясно, че всеки има правото да избере дали да даде плюсче в някаква общност или не. Дали да е част от промяната, за която всички днес говорим, или не. Знаем, че
промяната в обществото ни ще започне с промяната в общностите. Затова ви приканваме, когато имате възможност, дайте плюсче. И не забравяйте да мислите глобално, но да действате локално. Благодарим.